Здравейте! Аз съм Камелия Каменова и това е моят подкаст Маркетинг Зона. Място, което ще бъде изпълнено с полезна и вдъхновяваща информация от света на маркетинга, както и с интересни съвети и добри практики. Може да слушате подкаста Маркетинг Зона, докато пътувате за работа, докато приготвяте закуската сутрин или просто докато пиете ароматното си сутрешно кафе. Обещавам ви всяка сряда 15 минути вдъхновение от сферата на маркетинга. Насладете им се! Днес ще говорим за грешките, които убиват маркетинга на малкия бизнес. Много малки бизнеси вярват, че маркетингът е само пускане на реклама. Това обаче е опасно подценяване на процес, който включва избор на целева аудитория, изготвяне на стратегия, позициониране и разбиране на клиента. Липсата на цялостна маркетингова визия е една от най-честите причини малките фирми да не растат. Защо ли? Защото често те действат хаотично. Днес една публикация, утре някаква кампания, после дълъг период на мълчание. А без ясен план, комуникацията става неефективна, клиентите не разбират какво се предлага, защо е ценно и с какво е уникално и различно. В днешния пренаситен пазар това означава само едно за такъв малък бизнес. Този бизнес става невидим. Ето кои са основните грешки, които убиват маркетинга на малкия бизнес. Грешка номер 1 е липсата на дефиниран идеален клиент, така наречената buyer persona. Много предприемачи рекламират на всички хора и очакват резултат. Истината е, че маркетинг без ясно таргетиране е все едно да стреляш в тъмното. Ако не знаеш кого искаш да привлечеш, няма как да говориш на неговия език. Успешният маркетинг започва с дълбоко разбиране на целевата аудитория. Какви са болките й, какви нужди има, какво я движи, къде прекарва време онлайн, какви думи използва. Без тази информация, маркетинг посланията звучат общо, скучно и неубедително. А това от своя страна води до ниска ангажираност и слаба конверсия. В същото време, създаването на един-два ясни клиентски персонажа дава фокус на всички комуникационни усилия. И трябва да е ясно, че персонализираното съдържание винаги надделява над универсалните послания. Грешка номер 2 е липса на последователна визуална и текстова идентичност. Когато бизнесът няма установена визуална и текстова идентичност, хората не могат да го разпознаят. И непоследователността де-факто убива доверието в този бизнес. Малкият бизнес често сменя при своите публикации шрифтове, цветове, тон и послания без причина. А липсата на ясно изградена визуална идентичност определено обърква клиента. В маркетинга повторението е сила. Логото, стилът, начинът на изразяване трябва да се разпознават лесно. Трябва да има единен тон на комуникация, защото той именно показва професионализъм. Иначе брандът ще изглежда аматьорски, а аматьорството отблъсква. Грешка номер 3 е прекаленото фокусиране върху продукта, а не върху клиента. Много малки бизнеси говорят само за себе си. Ние правим това, нашият продукт е най-добрият и така нататък. Клиентите обаче се интересуват не от бизнеса, а от тях самите. Клиентите искат да купуват, а не да им продават. Те искат да разберат как конкретно този продукт решава техен проблем. И успешната комуникация поставя клиента именно заради това в центъра. Ето защо рекламите трябва да говорят за резултатите, които ще се постигнат с даден продукт,
а не толкова за характеристиките му. Вместо изрази като имаме най-новата машина, по-добре е да се каже: ще спестите 2 часа на ден с нашето решение. Тази именно смяна на перспективата прави съдържанието по-убедително. В същото време, малкият бизнес често се хвали, без да предлага реална полза за клиента, което от своя страна води до слабо емоционално въздействие. Най-добрите марки е факт, че говорят на езика на клиентите, а не на производителя. Грешка номер 4 се състои в игнорирането на анализите и данните. Много малки бизнеси пускат реклама и после не я следят. Не следят резултатите от нея. Или разчитат само на лайкове, което е подвеждащо. В съвременния маркетинг данните са съкровище. Те показват какво работи и какво не. Без анализ на данните, просто се хвърлят едни пари на вятъра. Няма как да оптимизираш резултатите от комуникационната кампания на един бизнес, ако не ги измерваш. В същото време платформи като Meta Ads и Google Ads предлагат детайлни метрики. Но малките бизнеси често не ги разглеждат. А е факт, че бизнесът, който измерва резултатите от комуникационните си кампании, взима по-добри решения и расте по-бързо. Грешка номер 5 е наличието на маркетинг без стратегия, така нареченото реактивно поведение. Много малки предприемачи правят маркетинг само когато имат нужда от продажби. Това обаче е реактивен подход, а не стратегически. Кампаниите, примерно, се пускат спорадично от тях, без връзка помежду им. Липсва годишен план, няма сезонни оферти и така нататък. Това води до объркване и несигурност у клиента. Успешният маркетинг е един дългосрочен процес. Той включва изграждане на доверие, присъствие и авторитет. Затова маркетинг плановете не трябва да са сложни, но трябва да ги имат. Те трябва да са постоянни. Един месечен календар с кампании, съдържание и цели е добър старт. Без план всичко ще изглежда импровизирано и резултатите също ще бъдат такива. Грешка номер 6. Това е липсата на съдържание с добавена стойност. Маркетингът не е само реклама. То е образоване, вдъхновяване, забавление. Малкият бизнес често пуска само оферти и промоции, а това бързо изморява аудиторията. Хората искат стойност, не само оферти. Те искат полезни съвети, искат how-to видеа, искат казуси с клиенти. Всичко това ангажира. В същото време, прекалената продажба отблъсква клиента, особено ако не е балансирана с създаването на съдържание, което помага на аудиторията и изгражда доверие. И последната грешка, която днес ще споменем, грешка номер 7, е наличието на неоптимизиран сайт или изобщо липсата на сайт. Да нямаш сайт през 2025 година е като да нямаш витрина на магазин. Много малки бизнеси разчитат само на Фейсбук страница, което е грешка, защото това не е твоя собствена платформа. Социалните мрежи могат да изчезнат или да ограничат достъпа ти до последователите, например. Докато твоят собствен сайт ти дава контрол, дава ти възможност за SEO, за измерване и доверие. От друга страна, ако малкият бизнес вече има сайт, той, за съжаление, често е бавен, неадаптивен или със стара информация. А това отблъсква клиентите и ги карат да потърсят алтернатива. Един семпъл, добре структуриран сайт с актуално съдържание е достатъчен като за начало при един малък бизнес. Този сайт трябва да включва оферта,
ревюта, лесна навигация и контактна форма. Това де-факто е визитката на бранда на малкия бизнес. В заключение може да се каже, че маркетингът не е лукс. Той е необходимост, той е кислород за бизнеса и за това не трябва да бъде последното нещо, за което малкият бизнес мисли или има бюджет. Маркетингът е основен двигател на растежа и малките грешки, повтаряни системно, водят до големи загуби в действителност. Добрата новина е, че повечето от тези малки грешки са напълно поправими. С малко внимание, ясно планиране и постоянство, всеки малък бизнес може да подобри маркетинга си. И е важно да се знае, че не е нужно да имаш огромен бюджет. Важно е да си поел в правилната посока. Благодаря ви, че слушате подкаста Маркетинг Зона с мен, Камелия Каменова. Ще се радвам и да се абонирате за него, за да не изпуснете следващите епизоди. Бъдете вдъхновени и не забравяйте да използвате крилата ви, за да летите. С любов, Камелия Каменова.